Добро утро и благословен да бъде нашия Господ и честит ден на Библията. Според евангелската традиция, ако мога да използвам този израз, първата неделя от месец декември е отбелязан и е предназначен да отбележим този ден, денят на Библията, като си припомняме най-важното, което трябва да знаем за тази свещена книга. Тази книга, която Бог разкрива себе си на нас, хората, и в която разкрива своя спасителен план. Колко обичам аз Твоя закон! Цял ден се получавам в него. Твоите заповеди ме правят по-мъдър от неприятелите ми, защото те са винаги с мене. По-разумен съм от всичките си учители, защото се получавам от Твоите свидетелства. По-разумен съм от старите, защото опазих Твоите наредби. От всеки лош път въздържах краката си, за да опазя Твоето слово. От Твоите постановления не се отклоних, защото Ти си ме научил. Колко са сладки на вкуса ми Твоите думи. Да, по-сладки от мед в устата ми. Чрез Твоите заповеди станах разумен. Затова мразя всеки лъжлив път. Това са думите, това е изповедта на един човек, който е зачитал Божието Слово. По негово време той притежавал само закона. Ние днес притежаваме цялото Слово. Пълното откровение за Бога. Ние сме привилегировани и затова можем да му благодарим и да се възползваме от това невероятно благословение. Нека да се изправим, ако обичате. Велики Татко, благодарим Ти. Благодарим Ти, че в преголямата си любов към нас Ти си промислил начин да ни се откриеш. Да, Ти си Бог. Ти си свят. Ти живееш непрестъпна светлина. А ние хората сме грешни. Грехът няма място в Твоето присъствие. И Ти би могъл да ни отхвърлиш завинаги. Би могъл, но в същото време Ти ни обичаш. И затова откриваш себе си на нас хората. По различни начини, но особено чрез Твоето Слово и особено чрез Исус Христос. Господи, благодарим Ти за това, че си отворил духовните ни очи, за да можем да видим това, което Ти, това послание, този начин, по който Ти се откриваш на нас. Благодарим Ти, Татко Небесен. Благодарим Ти и Ти славим. Тази сутрин, заставайки пред Тебе, ние се смиряваме в почет и поклон пред Твоята слава, пред Твоята святост, пред Твоята божествена власт, пред Твоето величие, в името на Исус. Амин.
празнувам в Тебе Ти. Си моето спасение и смисъла на моите дни. За Теб живея, Господи, аз за Тебе копнея Ти. Да ме променяш с Твоята сила и любов, да бъда като моя Бог, като моя Бог. Ти си славен, всемогъщия, Ти си славен, вечно същия. Ти си славен, пълен с милости. Ти си славен, справедлив си Ти. Ти си славен, необятен си. Ти си славен, Той прекрасен си. Ти си славен, Ти си славен Ти. Всичко това си Ти. Всичко това си Ти. Всичко това си Ти. Тъй прекрасен си, Ти си славен, да, Ти си славен, всемогъщия, вечно същия, пълен с милости, справедлив си Ти. Ти си славен, всемогъщия, Ти си славен, вечно същия. Ти си славен, пълен с милости. Ти си славен, справедлив си Ти. Ти си славен, необятен си. Ти си славен, Той прекрасен си. Ти си славен, Ти си славен Ти. Всичко това си Ти. Всичко това си Ти. Всичко това си Ти. Всичко това си Ти. Исус, да, Ти. Всичко това си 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 Ти. С всичко вътре в мен живея аз за Теб и давам Ти хвала. Живея днес за Теб, Исус. Мога с думи да Ти кажа, оставяш верността, Исус, и пак душата ми ще вика, Отче свят си. Твоето име призовавам, всичко друго изплетява, славата Ти ме пленява. Отче свят си, Отче свят си. Свят си, Господи, сърцето ми ще казва,
даже и света да се руши. Живея за Твоята слава. Не мога с думи да ти кажа, оставяш ме без тък, Исус, и пак душата ми ще вика, Отче свят си. Твоето име призовава, всичко друго изпленява, славата ти ме пленява, Отче свят си. Отче свят си, свят си Господи, Отче свят си, Отче свят си, свят си Господи, Отче свят си, Отче свят си, свят си Господи, Отче свят си, свят си Господи. Сърцето ми ще казва винаги, живея за Твоята слава. Даже и света да се руши, живея за Твоята слава. Сърцето ми ще казва винаги, живея за Твоята слава. Даже и света да се руши, живея за Твоята слава. Отче свят си, Отче свят си, свят си Господи, Отче свят си, свят си Господи, Отче свят си, свят си Господи, Ти си свят, Отче свят си, свят си Господи, Ти си свят, Отче свят си, свят си Господи, Отче свят си, свят си Господи. сърцето ми ще казва винаги, живея за Твоята слава. Даже и света да се руши, живея за Твоята слава. Живея за Твоята слава, живея за Твоята слава. Да, Господи, наслаждаваме се в Твоето присъствие. Удоволствие Божие. В присъствието Ти потопение, Святия Ти Дух, който присъства и който обитава в събранието на светиите. Бог е нам прибежище и сила, винаги изпита на помощ напасти, винаги. Не бой се, защото аз съм с теб. Не се ужасявай, защото аз съм Твой Бог. Ще те укрепя, да, и ще ти помогна. И ще те подкрепя с праведната си десница. Бъдете силни и дразновени. Не бойте се, нито се страхувайте, защото Господ, Твоят Бог, казва Словото,
Той е, който върви пред теб и пред мен и не ще отстъпи от нас. Не сме достатъчни без Бог, ако Той не ни е срещнал, ако ние не сме го познали. И може в този момент да си натъжен, може дори да си ядосан, но може и в този момент да се прокрадва страх или съмнение. Но в Псалм 23 и 4 стих Словото казва следното: да, и в долината на мрачната сянка, ако ходя, няма да се оплаша от зло. Защо? Защото нашият Бог е с теб и с мен. Ние не знаем какво е приготвил този ден за нас, нито днес, нито утре. Но винаги можем да дойдем в Божието присъствие, там където обитава Неговия дух. Този дух, който ни приближава по-близо и по-близо и по-близо и по-близо в една дълбока връзка, среща, близост. В Твоята слабост, в моята слабост пеем, че Неговата слава, Той се издига, Той блести. Дай място тази сутрин на Духа, на Божия Дух. Дай му място. Той ревнува и Той търси. Кажи му: аз не съм достатъчен без теб. Срещни ме. Промени всичко в мен. Не искам нищо да задържам тази сутрин. Не искам да има нищо, което да ме отделя от теб. Не искам нищо, което да ме държи настрани от теб. Защото Твоята любов е над всеки страх. Тя изпъжда страха. Не сме достатъчни без нашия Бог. Но тогава, когато се отпуснем доверие в Неговите мощни ръце, Той ни обгръща и ни прегръща. Защото няма момент, в който Той да ни е изоставил. Дори за минута си ме оставил, Господ е всред нас, Господ е всред нас. Ела, святи душе, и съживи ни, Господ е всред нас, Господ е всред нас. Дори за минута си ме оставил, Господ е всред нас, Господ е всред нас. Ела, святи душе, и съживи ни, Господ е сред нас, Господ е сред нас. Без теб не съм достатъчен. Ела, срещни ме тук сега. Всичко предавам, с всичко в мен. Аз искам те. Ела, срещни ме тук сега. Без теб не съм, без теб не съм достатъчен. Ела, срещни ме тук сега. Предавам се с всичко в мен. Аз искам те. Ела, срещни ме тук сега. И за минута не си ме оставил. Господ е сред нас, Господ е сред нас.
Небето възпява Твоята слава, Ти бе победно възкресе. Няма подобен, Ти си единствен, вечно царуваш, Господи. Слава и почит, господство и сила, само на името Исус. Смъртта бе безсилна да те държиме, пред теб сниши се грях и я. Небето възпява Твоята слава, Ти бе победно възнесен. Няма подобен, Ти си единствен, вечно царуваш, Господи. Слава и почит, господство и сила, само на името Исус. Могъщо е името, могъщо е името Исус Христос, мой Бог и Цар. Могъщо е името, непобедимо е. Могъщо е името Исус Спасител. Няма подобен, Ти си единствен, вечно царуваш, Господи. Слава и почит, господство и сила, само на името Исус. Могъщо е името, могъщо е името Исус Христос, мой Бог и Цар. Могъщо е името, непобедимо е. Могъщо е името Исус Спасител. Могъщо е името Исус Спасител. Могъщо е името Исус Велико, могъщо и в същото време сладко е името Исус. Нежно е името Исус. За нас означава любов, за нас означава милост, за нас означава благодат. И сега, когато заставаме пред Него, ние се покланяме, защото осъзнаваме кой е Той. Но също така ние се смиряваме пред Него да Му предложим и нашите нужди, да Му възложим товарите, които ние сами не можем да носим. Днес при мен няма постъпили специални нужди. Искам да припомня, че има доста нужди, за които перманентно така се молим пред Бога и не е необходимо винаги да бъдат повтаряни. Но вярвам, че вие носите нужди със себе си. Може да дадете знак с вдигане на ръка, но когато аз виждам вашите ръце, бъдете сигурни, че Господ познава ситуацията, познава сърцата ви, познава и знае как да даде отговор. Искам да ви помоля да направим малки групи и както сме по места, да се молим един за друг. В групата може да споделите, ако е нужда, която носите. Доколкото е удобно, може да разкриете каква е тя, за да знаят вярващите как да се молят, как да викат пред Бога. Но нека да се молим, но целта на тези малки групи не е само да се изборим пред Бога един списък от нужди, но и когато
се прибрем от дома си, спомни си за брата или сестрата, които са отляво, отдясно или срещу теб в малката групичка и продължавай да се молиш през седмицата. Продължавай да се издигаш в молитва. Нека да сърдно да се молим един за друг. Даваме ти почит, чест и слава, издигаме ръце към теб, обичаме те, Татко наш. Даваме ти почит, чест и слава, издигаме ръце към теб, обичаме те, Татко наш. Велик си ти, чудеса извършваш ти, няма никой като те. Няма никой като те. Велик си ти, чудеса извършваш ти, няма никой като те. Няма никой като теб. Даваме ти почит, чест и слава, издигаме ръце към теб, обичаме те, Татко наш. Даваме ти почит, чест и слава, издигаме ръце към теб, обичаме те, Татко наш. Велик си ти, чудеса извършваш ти, няма никой като те. Няма никой като те. Велик си ти, чудеса извършваш ти, няма никой като те. Няма никой като те. Иво, би ли дошъл отпред да се моли за всички нужди, които са представени? Боже, Татко святи, заставаме и тази сутрин, Татко, пред Тебе. Заставаме, Тате, издигаме ръце към Теб и се обръщаме към Всевишния. Защото Ти, Тате, Ти държиш цялата земя в Твоите ръце, Татко. И аз Ти благодаря, Татко, благодаря Ти за Твоята благост, за Твоята милост, Тате. Благодаря Ти за Твоята любов, Татко. Благодаря Ти за това, че Ти познаваш всеки един от нас. Всеки един от нас, Боже. Ти познаваш всяка една ситуация, Боже. Ти познаваш сърцата ни, Боже. Ти познаваш ситуациите, в които сме изпаднали, Боже. И аз сега, Татко, Те моля. Моля Те, Тате, да минеш от сърце на сърце. Моля Те, Тате, там, където има нужда Ти да превдигнеш. Там, където има нужда Ти да изцелиш, Тате. Там, където има нужда Ти да възрастиш, Татко. Там, където има нужда да дадеш от Твоята мъдрост. Там, където има нужда да дадеш знания, Тате. Моля Те, Боже, моля Те, снабдявай, Боже, всяко едно сърце, всяка една нужда, която беше издигната в молитва, Боже, и тези нужди, които са в нашите сърца и които не бяха представени пред Тебе, но Ти ги знаеш, Боже. Благодаря Ти за тази сутрин, Боже, и Те моля Ти да се намесваш и Ти да си този, който работиш в нашите сърца. Боже, оставям днескашния ден в Твоята ръка и Ти благодаря за това, че Ти си Яхова Ире. Ти си този, който си промислил за всяка една наша нужда, Боже. И за всеки един
призив към Тебе, Боже. Благодаря Ти, Боже. Оставям всичко в Твоята ръка и Те моля, Боже, да бъдеш сред нашето събрание тази сутрин. Бъди благословен. В името на Исус се моля. Амин. На Тебе, само на Тебе да бъде слава и почет. Защото наистина Ти си велик. Чудеса извършващи. Няма никой като Теб. Господи, затова Ти се покланяме, затова Ти почитаме. Затова сме Ти благодарни и признателни. Защото съзнаваме, че всяко добро нещо в нашия живот идва от Тебе. И най-вече Твоята благодат, чрез която си ни помогна да Те познаем и която съпровожда всеки наш ден. Всичко това е от Тебе. Благодарим Ти. Благодарим Ти за настоящия момент. Благодарим Ти, че сме на това място събрани в името на Исус, че Ти си между нас. Господи, на Тебе слава, на Тебе поклонение, защото Ти си велик. Твоето име е могъщо, Твоето име е славно. Име над всяко друго име. Господи, благодарим Ти. Боже святи, благодарим Ти, че Ти приемаш както славословията ни, така и прошенията ни, молитвите ни един за друг. И за всяка нужда, Господи, Ти имаш отговор. Но понякога отговора минава през това ние да пораснем във вяра, или ние да се променим, или ние да изоставим нещо от нашия живот, или ние да простим на някого. Затова, Господи, извърши промяната в нас. Помогни ни да се осъзнаем, Господи, за да Ти дадем възможност да извършиш промяната и в нещата, за които Те молим. Господи, бъди благословен и издигнат. Оставяме нашето служение в ръката Ти. Действай според волята на Отец, святи души. Благослови и дечицата ни в техните детски стаи. Благослови ги, Господи, и посявай дълбоко Словото на Твоето в сърцата им. Също така, Господи, Те молим за Твоята благодат и благословение. В другите събрания в този град, в другите църковни общества, навсякъде, независимо от деноминацията и табелата, навсякъде, където има хора, които Те търсят, които Те почитат, които са събрани в името на Исус. Там да работи, Господи, там разкрива и себе си, там издига Исус Христос. Молим Те това в Неговото достойно име, в най-великото име на тази вселена, името Исус Христос. Амин. Може да заемете местата си. Деца, може да отидете във вашите детски стаи и вярвам, че ви очаква вълнуващо детско занимание. А за всички вас, брати и сестри, които сте тук в тази зала, най-сърдечно ви приветствам Господнето име. Поздравявам ви в името на нашия Господ, защото Той ни е подарил тази възможност да бъдем събрани отново днес, защото Той е между нас. И нашия поглед насочен към Него, нашето внимание, то е причината ни да сме тук. Най-сърдечно искам да поздравя всички гости на нашето богослужение, на нашето събрание, независимо от където и да сте. Поздравявам. Поздравявам ви и тези, които виртуално присъстват между нас. Било когато, ако ни гледате в момента онлайн или по-късно ще ни гледате на запис. Искам специално да поздравя, ако има някой, който е за пръв път днес между нас или отскоро посещава нашите богослужения. Най-сърдечно поздравявам, добре дошли, винаги сте поканени, бъдете част от нашите събирания. И заедно с това имам едно предложение. След завършване на богослужението, т.е. след края на Господната вечеря, моля ви да влезете в малката зала, която е в южната страна на големия салон. Но този път ви моля да бъдете в предната част, под телевизора. Там ще има вярващи от църквата, които ще бъдат на ваше разположение да се запознаят с вас, да отговорят на въпросите, ако имате такива, да се молят за вас, ако имате нужди. Т.е. те ще бъдат на ваше разположение. Така че възползвайте се от тази възможност. Имам да направя доста съобщения днес и ви моля за вашето внимание. Най-напред, всички
седмични богослужения и други дейности на църквата ни през месец декември продължават по обичайния си ред. Това, че месец декември, особено накрая е месец, който има много празници, няма да промени нашия график, освен няколко момента, които ще ви кажа допълнително. Но ние сме в навечерието на Рождество Христово. И рождествените събития започват от днес. Днес, след обед от 6 часа, не в нашата църква, а в Евангелската съборна църква, която на Типето, улица Лейди Странгфорд 21, ще има рождествен концерт под наслов Рождествен полъх. Това е класически концерт, в който ще участват вярващи професионални музиканти. И вярвам, че имената на някои от тях са ви познати. Например, ще участват Мария Яковчева, сопран, това е една наша сестра в Господа от една църква в София, Ивайло Василев, флейта, Виктор Василев, цигулка, Кирил Матанов, виола, Емануил Татиосян, виола и Стефан Врачев, пиано. Освен това събитие, с което се открива по такъв начин рождествения сезон, искам да направя съобщение, да обърна внимание на събитията, които ще се провеждат в нашата църква, в сградата на нашата църква. Първото от тях ще бъде рождественият мюзикъл под заглавие Коледа по време на Рождество. Той ще се проведе в събота, 16 декември от 19 часа. Събота, 16 декември от 19 часа. Нека да видим кратко видео за този мюзикъл. Зимните празници за мен са най-натовареният период от годината. Обикалям по магазини по цял ден, планирам вечери, подаръци, събития, каня гости, а телефонът просто не спира да звъни. Прибирам се вкъщи, започвам да мрънкам и да се ядосвам поради цялата работа, която трябва да се свърши. Къщата е разхвърляна, готвачката е заета, а чистачката не успява да се справи с всичко. Гостите пристигат съвсем скоро, а има още толкова много работа. И в цялото това торнадо от ангажименти и стрес, дори забравям да се усмихна на най-големите подаръци, които имам. Изморена, сядам на дивана вечер и заспивам. Но сутринта се събуждам и всичко започва от начало. За мен Рождество Христово винаги е било просто Коледа. Едно послание, което заслужава да се размислим. Следващото събитие е нашето традиционно рождествено парти, църковно рождествено парти, което ще бъде, ако Господ ни подари това време, в неделя 17 декември. Това е прекрасна възможност да поканите ваши близки. Сестри, ако вашите съпрузи не посещават богослуженията ни, поканете ги на парти. Братя, ако вашите съпруги не посещават, или вашите деца, или вашите родители не посещават богослужение, поканете ги на парти. Да, неформално събиране, няма да има елементи на църковното богослужение, ще бъде по-весело, по-разчупено и накрая ще бъде вкусно, защото вярвам, че всеки, който има възможност, ще донесе нещичко, както наскоро направих съобщение по друг повод, да донесем по нещичко, по възможност домашно приготвено, което да поставим на масата и след това ще продължим общението около масата или многото маси. Така че 17 декември нашето традиционно рождествено парти. През седмиците продължават редовните богослужения, вторник, сряда, а на 24 декември, неделя, това е денят преди Бъдни вечер. 24 декември ще бъде богослужението с детската програма. Детското празнично богослужение. Рождество Христово тази година, 25 декември, е понеделник. Ще имаме извънредно, тържествено, празнично богослужение, за да се поклоним
и ние на този, който преди толкова години се е родил в Витлеемския обор, който е преминал през кръста и гроба и който днес е цар на царете и Господ на господарите. И притежава името, което е над всяко друго име. На 31 декември, отново е неделя, сутрешното богослужение ще бъде отменено или по-точно ще бъде преместено с 12 часа по-късно. Вместо 10 часа сутринта, заповядайте 10 часа вечерта, за да посрещнем заедно нова година. Тогава надявам се, че всеки ще дойде, ще си бъде на своята трапеза в семейството. Ще дойдем тук, просто за да благодарим на Бога, последното благодарствено богослужение, с благодарности към Господа да изпратим старата година и с молитва да я посрещнем. И както винаги правя това съобщение, за тези от вас, които няма да бъдете между нас при посрещането на новата година, където и да сте, в България или по света, моля ви, последните минути на старата година, да речем 15 на минути от старата година, и първите около 15 на минути от новата година, да бъдем заедно съединени в молитва. Не е необходимо да посрещнем новата година с шампанско или с фойерверки. Не е необходимо да посрещнем новата година на площада или някъде другаде на хора. Нека да я посрещнем на молитви. С молитва. И вярвам, че Господ зачита това нещо. Още няколко съобщения. С благодарност на Бога и тази година ще има хранителни пакети за всички, които са навършили пенсионна възраст. Като казвам за всички, които са навършили, имам предвид, където са семейства, на семейство по един пакет. Където са индивидуални, също по един пакет. Така че следващата неделя, 10 декември и на 17 декември ще бъде раздаването на тези хранителни пакети. Защо казвам това? Може би днес някои от пенсионерите не са между нас и ме слушат онлайн. Моля ви, имайте това предвид. Следващата неделя, последващата, за всички, които се нуждаят, ще получат пакетите, няма да може да си ги вземете под мишница и да си отидете вкъщи с градски транспорт. Помолете някой около вас, който живее с кола, да ви помогне и да ви заведе. Също така, за всички, които притежаваме лични автомобили, огледайте се на кого можете да помогнете. А и на самите дни, кога се раздават пакетите, ще помоля по няколко братя, шофьори с лични превозни средства, да се навъртат около масата, където това ще става, за да видят, ако има някой сестра или брат, който няма транспорт, който да го прибере, не се е оговорил с никого, да може да помогне с колата. Това е начин да помогнем един на друг. Благодарим на Бога за тези брати и сестри и организации, които помагат на нас, чрез осигуряването на тези хранителни пакети, но ние сме тези, които ще помогнем на нашите брати и сестри, които нямат личен транспорт. Амин. И сега давам думата и на Иглик за други рождествени инициативи. Благодаря много. Аз пак идвам при вас, но този път се радвам, че сте повече, защото миналата седмица бяхте по-малко заради някакви причини. Но днес повече от вас ще могат да участват в това, което ще ви споделя. Миналата седмица разказах на църквата и доста голяма част от това се включиха в това, че ние ще подготвим подаръчни кутии и ще съберем дарения за децата в домовете, които служим. Това са домовете в Брезово, Зелениково и в Карлово. Днес ще имате още една възможност да участвате в дарението. В края на службата, отвън, ще има една червена кутия с едно усмихнато момиче зад нея. Там ще може да дарите средства. Сега, за кутиите почти закъсняхте. Само 8 кутии не са взети за правене. Така че, ако вас ви гложди в сърцето, че искате да участвате, а сте пропуснали, сега е момента, намерете ме на края на службата, за да си вземете една кутия и да я подготвите. Готовите кутии събираме днес и другата неделя. Може да оставите вашата кутия на края на службата, след като мине всичко, в съседната зала, отзад, където е плота
накрая... Задната част на част на залата. Затова на помолих плота. новите хора с екипа да Точно. бъдат отпред, защото отзад пък ще има движение за вярващи, които ще оставят кутиите си. Точно така. Значи кутиите ги събираме в съседната зала отзад. Дарението е директно в фоайето. Не пропускайте да се включите и в двете неща. Само искам да благодаря на Бога и, честно казано, и на вас, защото Бог работи в сърцата ни, но ние сме тия, които слушаме и се покоряваме. Миналата седмица при все, че църквата беше много по-празна, дарението беше в размер на 1300 лева. И аз бях искрено благодарна на Бога за отклика, който вие направихте, защото Бог е работил във вашите сърца. Това, което искам да ви споделя, също така е свързано с рождественото парти, което ще бъде на 17-ти. Не знам дали си спомняте, преди години имахме една хубава традиция да си правим томбола. Томбола по време на нашето рождествено парти. Тази година тая традиция се връща. На края на службата ще имате възможност да си закупите билетче за томболата. На скромната цена от 1 лев. Няма инфлация за билетчетата. 1 левче. В фоайето ще ги продава. 1 левче, 1 билетче. 1 левче, 1 билетче. Подгответе се, за да си спечелите хубава награда. Аз чух, че наградите са хубави и ще бързам да си купя билетчета, да не останат без награда накрая. Така че, хора, пред нас са прекрасни празници. Можем да се радваме на нашите партита, можем да послужим и всичко нека направим с благодарност на Бога, защото Той ни е дал всяка една такава възможност. Благодаря ти, Иглика. Билетчетата или талончетата се купуват сега, може би и другата неделя, не знам организаторите дали ще осигурят, обаче трябва да си ги носите на рождественото парти. Който си ги забрави, пропуска наградата. Отваряме вече страниците на Божието Слово и библейският текст, който ще започнем днес, е от Евангелието на Матей, 13 глава, от 1 до 9 стих. Матей, 13 глава, от 1 до 9 стих. В същия ден Исус излезе от къщата и седна край езерото. И пред него се събраха големи множества, така че той влезе и седна в една ладия, и целият народ стоеше на брега. И им говореше много неща с притчи, като казваше: ето сеячът излезе да сее. И като сееше, някои зърна паднаха край пътя, и птиците дойдоха и ги изкълваха. А други паднаха на скалистите места, където нямаше много пръст, и много скоро поникнаха, защото нямаше дълбока почва. А когато изгря слънцето, прегоряха, и понеже нямаха корен, изсъхнаха. Други пък паднаха между тръните, и тръните пораснаха и ги заглушиха. А други паднаха на добра земя и дадоха плод, кое 100-кратно, кое 60, кое 30. Който има уши да слуша, нека слуша. Боже святи, и тази сутрин ние се нуждаем Ти да помажеш нашите вътрешни духовни уши, за да можем да слушаме и да можем да чуем Твоя призив днес. Господи, дай ни това духовно прозрение, при което Твоето Слово да навлезе в нас и да бъдем като тази почва, която е обработена, в която семето дава корен, развива се и на съответното време дава плод. Моля Те за плода на Твоето Слово днес, в името на Исус. Амин. Нашата обща тема в неделните богослужения през този период е основи на християнския живот. Започнахме малко по-късно, около рождествените празници ще я прекъснем и ако Господ ни подари това благовремие, ще продължим до година. Започнахме с поучение относно покаянието и вярата. Миналата неделя се спряхме върху същността на християнския живот, както е обяснена от Исус Христос с този пример, който ни дава за лозата и пръчките. Ние сме пръчките на лозата Христос. Както животът на лозата преминава във всяка пръчка, така и животът на Христос е във всеки един от нас. И точно в тази връзка е поръчението на Исус Христос. Пребъдвайте в мен и аз във вас.
Както пръчката не може да даде плод от само себе си, ако не остане на лозата, така и вие не можете, ако не пребъдете в мене. Това означава, че за да бъдем жизнени, свежи и за да бъдем плодоносно, което е крайната цел за прослава на Бога, говоря в духовно отношение, изключително важно е да пребъдваме в Христос. Така че животът на Христос да бъде в нас, да може да действа, да може да циркулира, да може да извършва това, което е Божията цел и намерение, което означава животът на Христос в нас да доминира, да бъде по-силен, да наделява над плътската ни природа, над естественият човек. А как може да стане това на практика? Естествено, няма прост отговор на този въпрос. Естествено, този въпрос, какво означава да пребъдваме в Христос, има много страни, много компоненти, от много страни, но със сигурност има 3 задължителни християнски практики. Аз ги наричам християнски дисциплини. 3 основни християнски дисциплини, чрез които, ако ние сме прилежни, ако ние ги прилагаме в живота си, ние съдействаме Христовия живот, Христовата сила в нас да работи и то да работи мощно. Както казах миналия път и много път съм повтарял, те са като 3 крачета на едно 3-крако столче. В момента, когато се причупи едното краче, този, който е на столчето, пада. По същият начин, ако занемарим една от тези 3 християнски дисциплини, ще последва падане на този, който се облегнал на това столче. И тези 3 основни християнски дисциплини са Божието Слово, молитвата и общението с вярващите. Днес нашето внимание ще бъде насочено към първата от тези 3 християнски дисциплини. Даже ще ви анонсирам, ще продължим и следващата неделя. Значи днес и следващата неделя нашето внимание ще бъде насочено към първата от тези 3 християнски дисциплини – Божието Слово. И по-точно, Божието Слово, как да го четем и да го изучаваме. Вярвам се забелязва, че непрекъснато повтарям от амвона, че се нуждаем ежедневно да се храним с Божието Слово. И аз съм убеден, че всеки вярващ осъзнава потребността си. Не вярвам да има някой, който казва, аз не се нуждая. Вярвам, че всеки вярващ желае да го прилага в живота си. Но предполагам, че има вярващи между нас, които са затруднени, които започват и в даден момент, като че нещо се пречупва и спират своето систематично четене и изучаване на Божието Слово. Например, вярващи започват с ентусиазъм да четат тази свята книга, поемате в ръцете си, отгръщат на първата страница, битие, интересно, сътворението, живота на патриарсите, изход, началото на израелския народ. И като стигнат в Левит, потъват там някъде. Потъват между заповеди и наредби, празници и диети, кадилници и ултари, свещеници и жертви и губят всякакъв интерес към Божието Слово. Когато нещо не го разбираш, нямаш интерес към него. Ако започнат Новия Завет, да, препоръчва се за новоповярвалите, започват 4 Евангелия, животът на Исус Христос, интересно, вълнуващо, докосващо, въздействащо, деяние на апостолите, началото на църквата и влизат в посланията. Да, ама не всичко в посланията може да се разбере. И започва да се задават въпроси. И ако някой пък прояви дълготърпение и твърдост и достигне до откровение, когато не разбираш нещо, съвсем естествено да загубиш интерес към него. Има и вярващи, които четат Библията по друг начин. Господи, говори ми днес. Отварят, слагат пръст и казват, каквото ми кажеш, ще го направя, Господи. Изведнъж четат. А Исус, като го погледна, възлюби го и каза, едно ти не достига. Иди, продай всичко, което имаш и го раздай за сиромасите. И ще имаш съкровище на небето. Тогава затварят Библията и казват, Господи, говори ми нещо друго. Днес е денят на Библията. По стечение на обстоятелства, които аз не съм планирал, днес нашето поучение ще бъде свързано с този въпрос. Как да четем и да изучаваме Библията? Това няма да бъде стандартна проповед, която да насърчи всички, да ни запали. Но вярвам, че ще има
съвети. Ще се опитам по най-практичен начин да ви дам съвети за как на практика да четем, да изучаваме Библията. Няма да навлизам в дълбоките библейски науки. Но искам да дам някои насоки, които вярвам, че ще бъдат полезни. И така, основният въпрос днес, който си задаваме е: откъде да започна? Да се завърнем към притчата за сеяча, която Исус Христос разказа. Ние четем, че семето е попаднало на 4 различни вида почва. Тази притча на Исус Христос е една от най-важните. Не напразно тя е записана и в 3 от синоптичните Евангелия. Една от най-важните, защото съдържа важна фундаментална истина. И точно на тази притча тълкуването е дадено от самият Исус Христос. Нека да го прочетем. Почвам от Матея 13 глава, от 18 до 23 стих. А сега вие чуете значението на притчата за сеяча. При всеки, който чуе словото на царството и не го разбира, идва лукавият и грабва посятото в сърцето му. Той е посятото край пътя. А посятото на скалисти места е онзи, който чуе словото и веднага с радост го приема. Корен обаче няма в себе си, а е превременен. И когато настане скръб или гонение поради словото, веднага отпада. А посятото между тръните е онзи, който чува словото, но грижите на този свят и примамката на богатството заглушава словото и той остава безплоден. А посятото на добра земя е онзи, който чуе словото и го разбира, който и дава плод и принася, кой 100-кратно, кой 60, кой 30. В Евангелието на Лука е записан един израз, който не е записан в Евангелието на Матей. Думите на Исус Христос. Ето значението на притчата. Семето е Божието Слово. Исус Христос разделя хората, до които идва Божието Слово, на 4 категории. И аз вярвам, че това е просто една представителна извадка. Може да прибавим и още други категории хора, от гледна точка на тяхното отношение към Словото. 4 категории, представени от 4 вида почва. Първите 3 вида почва. Оттъпканата, скалисата и сред тръните. Представляват хората, които или не проявяват никакъв интерес към Словото, чуят го и веднага то отлита. Веднага забравят. Има ли сте такива случаи, когато срещате с някой и той ви казва: днеска богослужението беше прекрасно, толкова благодатно беше. Но за какво говори пастор? Забравих. Не помня. Защото има един, който се стреми да изкълве, да отнеме Божието Слово. И това ще се случи още излизайки от този портал. От тази зала. Има един, който се стреми да заличи, да отнеме, да ограби Словото, което днеска чувате. И това се случва всеки ден. И на всяко богослужение, и при всяко ваше четене в личния живот на Божието Слово. Другите 2 вида почва представляват хора, без да ги анализираме подробно, които приемат Словото, приемат го до известна степен, то дава някакъв корен, има някакво развитие, но все пак го приемат плитко. Плитко така, че не може тяхната вяра да се изгради по един стабилен, устойчив начин. Не го приемат като насъщна духовна храна, слово, което да се вселява във вас, в тях богато. Приемат го като нещо между другото. Както един приятел се изразява, като допълнителна култура. Но само в 4-та почва семето прониква и дава плод. Прониква дълбоко. Кои са тези хора, представени от 4-та почва? Матрея 13:23. А посятото на добра земя е онзи, който чуе Словото и го разбира. Мога ли да повторя? Който чуе Словото и го разбира. Който дава плод, принася кой 100-кратно, кой 60, кой 30. Осъзнаваме ли колко е важно да слушаме Божието Слово? Ще прибавя да го четем, да го изучаваме и да го разбираме. Амин. Задавам един въпрос. Защо според вас има толкова много и най-различни идеи, вярвания и практики сред евангелските църкви, някои от които са със съмнителна връзка с Божието Слово и даже някои от тях ни отклоняват от Божието Слово? Защо точно ние, евангелските вярващи, сме толкова податливи на различни крайности и лъжеучения?
И защо толкова лесно ние като християни се разтращаме във вярата? И дори много вярващи се разочароват, връщат се назад. Други се провалят, когато бъдат изкушени, бъдат измамени от примамката на греха. А Божията воля за нас е да бъдем твърдо установени върху библейската истина. Божията воля е да бъдем твърди във вярата си. Божието слово е да бъдем устойчиви и непоклатими във време на изкушение, във време на... когато светът пред нас ни предлага толкова много възможности. Божията воля е записана в Ефесяните 4 глава. Докато всички достигнем в единството на вярата и на познаването на Божия Син, в пълнолетно мъжество, в мярката на ръста на Христовата пълнота. За да не бъдем вече деца, блъскани и завличани от всеки вятър на учение, чрез човешка заблуда, в лукавство, по измамителни хитрости и спирам до тук. Това е Божията воля за нас. И така, точно поради тази причина, основният въпрос днес е откъде да започна. Не става въпрос от коя книга на Новия или на Стария Завет да започна, а откъде да започна в своята лична подготовка да чета и да изучавам Божието Слово. Аз вярвам, че за голямото большинство от присъстващите днес този въпрос не е актуален, защото вие отдавна сте започнали да четете и да изучавате. Но все пак започвам от тук. Откъде да започна? Откъде да започна ли? Отговорът е много ясен. От твоето лично отношение към Божието Слово. От твоето лично отношение към Божието Слово. Няколко въпроса. С кой вид почва би се идентифицирал? Дали с някой от тези почви, в което семето на Божието Слово не може да даде плод? Дори да пуснем малко корен, но след това изгаря. Или с тази почва, която семето може да пусне корен и ще продължи да се развива и ще даде плод. Това означава дали си този, който четеш Божието Слово, слушаш Божието Слово, изучаваш Божието Слово, разбираш Божието Слово. И резултатът е, че даваш плод. Не напразно апостол Павел ни съвета Христовото Слово да се вселява във вас богато. Така че, какво е твоето лично отношение към Божието Слово? Дали твоят интерес е до толкова, че да отваряш Библията само от време на време? Например, като имаш зор, като имаш нужда, тогава почваш да четеш. Какво казва Господ по отношение на моя проблем? Или от време на време, ако остане време. Но аз от опит мога да кажа, остава ли така, ако остане време, времето никога не остава. Или въобще не я отваряш. Слушах една приказка, една история за един пастор, който бил на посещение в един дом. Забелязал, че не са редови на църква и решил да ги посети. Говорили какво говорили, накрая пастор казал, дайте се, ако обичате Библията, прочетем нещо, да се помолим, че трябва да се тръгвам. И сестрата изкарала от някъде Библията, подала му е, той видял, че нещо така е по-подута, така, нещо имало в нея, отворил, вижда едни очила. Сестрата казала, цяла година ги търся тези очила, те къде били? Отношението към Библията, към Божието Слово. Знам и друг тип християни, които ползват Библията като най-доброто приспивателно. Защото започна да четеш Библията, веднага се приспива. И затова налягани. Вземи си Библията, за да спиш по-лесно. Твоето отношение към Божието Слово показва какво е твоето отношение към Бога. Мястото, което отреждаш на Божието Слово в твоя живот и ежедневие, показва мястото, което отреждаш на Бога в твоя живот и ежедневие. И така, откъде да започна? От твоето лично отношение към Божието Слово. Тоест, да осъзнаеш колко много лично ти се нуждаеш от Божието Слово. Да четеш, да го изучаваш, да го разбираш. И тогава второто нещо, откъде да започна? Второто. Вземи решение за ежедневно четене и изучаване на Божието Слово. Това е втората стъпка. Решение. Като казвам ежедневно, аз разбирам, че има екстрени ситуации, в които
ще се случи нещо, ще трябва рано да заминеш, спешно да тръгнеш на някъде, няма да се вкъщи, няма да имаш възможност. Друг е въпросът, че сега сме много улеснени. Където и да пътуваш, Библията може да е с тебе. Библията може да е с тебе. Може да я четеш и извън дома си. Може да я слушаш в колата си. Има на български език, аудио варианти на Библията. Можеш да я слушаш с слушалки сред тълпата, сред хората, на работното място. Така че когато човек има желание, намира начин. Когато няма желание, търси причини. И все пак, като казвам ежедневно, не го приемайте като закон. Възможно е някой да се случи и да прескочиш. Но по-добре е да прескочиш един ден, да не четеш Божие Слово, да бъде изключение, отколкото да вземеш Библията и да четеш, това да бъде изключение. Амин? И така, защо е важно да вземем осъзнато решение? Да четем и да изучаваме Божието Слово. Защото когато остане въпроса, както много хора казват, понякога нямам желание, то не ми идва отвътре. Трябва да ми дойде отвътре. И това ми прилича малко на този израз. Искам, ама нямам желание. Никога не идва, защото винаги има по-интересни неща. Ама точно в този момент дават мача по телевизията. Точно в този момент е Олимпиадата. Точно в този момент сериала или реалитито. Точно в този момент ми пишат моите приятели на месенджера. Или не съм си прегледал днеска колко последователи имам в TikTok или нещо от този род. Защо е необходимо да вземем осъзнато решение? Защото ние сме нови създания, но сме в човешка плът. Винаги има борба между двете. За нашето плътско естество Библията не е интересна. Винаги има по-интересни неща. Винаги има по-важни неща. Обаче, когато ние обърнем внимание на тези по-интересни и по-важни за плътската ни същност неща, нашият вътрешен човек остава гладен. Той се нуждае от духовната храна. Новото създание в Исус Христос се нуждае да бъде нахранено с Божието Слово. Не напразно четенето, изучаването на Божието Слово е първата от трите основни християнски дисциплини. Какво означава дисциплина? Практика, която не е наложена от някого. Това не е закон. Ти няма да се грешиш пред Бога, ако не четеш Библията. Ти ще останеш гладен. А знаете от естествения живот, когато човек не се храни един ден, стои гладен. Когато не се храни по-продължително време, изнемощява. И като не се храни още по-продължително време, се поболява. Задайте си въпроса, защо има толкова вярващи, които виждаме, че едвам кретат. Вътрешният човек се нуждае да бъде нахранен. Когато осъзнаем и вземем осъзнато решение ежедневно да четем и да изучаваме Божие Слово, искам да ви препоръчам още 3 важни неща. Първо, определи си време и място да бъдеш сам с Господа. Това място няма да бъде пред телевизора или поне пред работещ телевизор. Това място и време няма да бъде с телефона в ръка. Освен ако не отвориш библейското приложение и не си четеш от телефона или от таблет. Но в това време, докато четеш и изучаваш, няма да отговаряш на меседжите, няма да следиш какво става в TikTok или в Instagram. За някой най-удобно е времето сутрин. Поне за мен е така. Сутрин, преди работа, някой ще каже, на теб това ти е работа. Едно време, когато работих в завод, по същият начин. По същият начин действах. Така че това си е стил на живот. Това е дисциплина. Преди работа, преди да станат децата, преди да започнат грижите на деня, преди умът ми да се пръсне в различни посоки. Но това означава по-рано ставане сутрин. По-раното ставане сутрин означава по-рано и на време лягане вечер. А лягането вечер означава да пожертваш някой реалити, филм или сериал. Защото има опасност вечерния филм да ти изяде сутрешната молитва.
Така че ние, ако сме осъзнати, ако решаваме нещо, трябва да си пренаредим, може понякога цялото ежедневие, цялата програма на деня, за да можем да бъдем редовно. За други, може би е удобно след работа. Примерно тези, които са на първа смяна, връща се след обед. За други, може да е вечер, като слегнат децата. Или вечер преди лягане, да отделят време за четене, размишление, молитва и така нататък. Но при всички положения, както при молитвата, така и по отношение на Божието Слово бих използвал този термин. Влез във вътрешната си стаичка. Тоест, да бъдеш сам, осамотен, може със съпруга или съпругата, в семейството, но без да има някой или нещо, което да ви отнема вниманието. Знам, че най-често срещане проблем е проблемът няма време. И както много път съм казал, човек винаги намира време за това, което счита за важно. Нямам време за Словото, означава Словото за мене не е важно. Не ми казвай нямам време за Словото, ако имаш време за телевизия, за интернет, социални мрежи и така нататък. Или други забавления. И така, първото нещо беше, определи си време и място, за да бъдеш сам с Господа. Втория съвет, определи си план или ред, по който да четеш и да изучаваш Божието Слово. Най-разпространеният сред вярващи план е четенето на Библията последователно, от началото до край. Ако се чете средно по 3 глави на ден, Библията се прочита за 1 година. Един план, който ние сме прилагали от църквата години наред, може да следващата неделя пак да го разпечатам за тези, които го нямат и проявяват интерес. Това е за прочитане на Библията за 1 година, като всеки ден се четат по 2 глави от Стария Завет и 1 глава от Новия. И тъй като Новия Завет завършва преди края на годината, доста по-рано от Стария Завет, след Новия Завет се прочитат псалмите. Така че едновременно се чете Стария Завет и Новия Завет или псалми. В момента аз чета точно по този план. И на 31 декември, ако Господ ми подари тази възможност, ще прочита последните глави на Малахия и последния псалом. Когато четем Библията бързо и последователно, ние добиваме представа за общата картина. Ако мога да използвам този термин, от птичи поглед. Виждаме цялостната картина, но губим детайлите. Затова години наред аз лично съм чел и изучавал Библията не по този план за 1 година. Даже чета и за няколко години. Обаче чета я бавно. Бавно. Като се спирам на всеки стих или въпрос, който ми направи впечатление, нещо, което възникне в мене, почвам да търся отговори, обяснение. Много удобно за тази цел е Библията, изобилен живот в Святия Дух. Предаването има продуктово позициониране. Защо? Защото в тази Библия, заедно с библейския текст, отдолу има пояснение. Тук, с помощта на тази Библия, аз съм намерил отговори на много въпроси. Не само това. За всяка книга има обяснения, за които след малко ще споделя малко повече. Има специални статии по дадени въпроси, които вълнуват вярващите. Но за голямо съжаление, мога да кажа, наскоро разбрахме, че тиражът в момента е изчерпан. И молете се Господ да помогне да има второ издание на тази Библия, която е толкова необходима и полезна. Лично аз, години наред, в дома си, когато съм чета от тази Библия. Когато съм извън дома си, чета от електронните варианти или каквато Библия намеря. Но в дома си аз чета тази Библия. Няма да срамя да ви покажа на какво е заприличала, кориците, как са разпокъсани, но това е от употреба, не от бездействие. Така че препоръчам за тези, които искат да дълбаят в Стария, в Новия Завет, в отделни книги, бавно да четат, последователно да четат. За новите вярващи, които ти първа започват да четат и да изучават Божието Слово, категоричната ми препоръка е: не започвайте от Стария Завет. Ако искате, прочетете си Битие и Изход, но до толкова.
Не започвайте от Стария завет. Започнете от Новия завет. И то започнете с Евангелието на Йоан, 4-то Евангелие. Защото то е най-достъпно. В него по най-силен начин виждаме любовта на Бога, силата на Бога. В него по най-достъпен начин виждам какво означава да вярваш в Бога, в Исус Христос. После върни се на останалите Евангелия. След като прочетеш 4-те Евангелия няколко пъти, не един път, няколко пъти, премини и чети Деяния на апостолите, историята на ранната църква. И след като в продължение на по-продължителен период от време, да речем години, няколко години, 1-2 години, се спирал върху 4-те Евангелия, върху Деянията на апостолите, тогава може да минеш и в апостолските послания. И много е важно за новите да търсите помощта от утвърдени вярващи, които да ви помагат. Това какво означава? Това не го разбирам. Какво значи това? Особено в посланията ще се намерят много неща, които новоповярвалите се нуждаят да има обяснение. И след като няколко пъти човек изчете Новия завет, тогава може да мине в Стария завет и то пак избрани книги и то по възможност с помощта на утвърден вярващ. Много е важно новоповярвалите да имат до себе си утвърден вярващ, който да ги опътва в Божието Слово. Това означава и нещо друго. Много е важно ние, утвърдените вярващи, да бъдем на разположение на новоповярвалите. Да ги открием сред нас в църквата. Може би са наши близки, но може да са някои, които днеска след службата да се запознаем. Да бъдем на тяхно разположение. Да им помагаме, да им отговаряме на въпросите, да им кажем, първо прочети тази книга, първо тези глави. Айде сега, кажи ми какво мислиш, какви въпроси предизвикват тези глави, които прочети през последните дни и така нататък. Да бъдем на тяхно разположение. Особено искам да апелирам към ръкоположените служители на църквата. Не знае дали всички присъстват днес, но с малко ви ще ги видите на Господната вечеря. Това са ръкоположени служители, които са ръкоположени да бъдат на ваше разположение, скъпи брати и сестри. Да ви опътват, да ви дават съвети. И аз се обръщам към всички ръкоположени служители. Бъдете на разположение. Но се обръщам към всички нас, и ръкоположени, и неръкоположени, утвърдените вярващи. Опасно е да се окаже, че ние не сме подготвени и да вкараме някого в заблуждение. Това е наша отговорност. Понякога може да четете по друг план, да изучавате определен библейски характер. Например, живота на Давид, живота на Авраам, вярата на Авраам. Или животът на чистота и верност на Йосиф. Или пък някои от новозаветните библейски герои на вечерята на Рождество Христово. Мога да предложа Мария, на която ние не се покланяме, но знаем, че е била жена избрана от Бога, която е извършила невероятно поръчение, дадено от Бога. Е невероятен пример да разглеждаме и да се получаваме от нея. И може да изучаваме Библията, като не четем последователно, а издирваме текстове, свързани с определена тема, с даден предмет. Когато се задълбочаваме, например, въпроси свързани с Божията благодат в нас. Или въпроси свързани с определена доктрина, която цели да укрепи вярата ни. Или въпроси свързани с дадени морално-етични принципи, които се отнасят до поведението ни, до взаимоотношенията ни, до нашата библейска позиция относно дадени проблеми и тяхното разрешаване. Така че важно е при избора на план наред да бъдеш гъвкав, да осъзнаеш какъв е твоят проблем, какви са твоите потребности. Например, ако имаш ниско самочувствие и се бориш с малоценност, чети и изследвай посланието към ефесяните, за да разбереш какво си ти в Исус Христос, твоята позиция, твоята нова идентичност в Исус Христос. Ако все още имаш грехове и зависимости, с които не можеш да победиш, ако имаш черти на характера, с които се бориш, чети и изучавай Евангелието на Йоан, за да разбереш силата на Божията любов. Чети първото послание на Йоан, за да разбереш какво означава да живееш в светлината и колко опасно, ако попаднеш в тъмнината. Чети посланието към римляните, задължително с помощта на някой, който да ти помага, утвърден вярваш, за да осъзнаеш силата на Христовата изкупително дело лично за тебе. Ако си израснал в легалистично семейство или легалистична църква и не можеш да се освободиш от
чувството за вина и недостатъчност пред Бога, тогава чети посланието към галатяните, за да разбереш силата на благодата, която те освобождава от оковите на закона. Ако се бориш с тревоги и безпокойства, чети посланието към филипяните, за да видиш как апостол Павел, който в момента е затворник и който изповядва, че за всичко има сила, че с онзи, който го укрепява, как може да се радва и по време на арест. И как съветва да възлагаме всички свои грижи и безпокойства на Господа. И на трето място, чети Божието Слово с молитва. Чети Божието Слово с молитва. Свещеното писание е боговдъхновено. Тоест, Святия Дух е направлявал всеки автор. Святия Дух е направлявал всеки един, който е писал. Било историческа книга от Стария Завет, било пророческа книга или поетична книга, било послание от Новия Завет или описание, биография на живота на Христос, т.е. Евангелие. Святия Дух е направлявал всеки човек. Библията е колекция от 66 книги. Писана е на 3 езика, на 3 континента, за повече от 1500 години, от над 40 различни автора, част от които са неизвестни. И всички те са били водени от Святия Дух. Всички те са писали под вдъхновението на Святия Дух. Това, което трябва да знаеш, че Стария Завет се отнася предимно до Израел, до Авраамовото потомство по плът. Новия Завет се отнася предимно за църквата, до Авраамовото потомство по вяра. Главната личност на цялата Библия и в Стария и в Новия Завет е Исус Христос. Основният фокус на цялата Библия е Неговото изкупително дело за целия свят, както за юдеите, така и за езичниците. Но основният адресат, въпреки че различните книги са писани до различни групи от хора, някои до евреите, някои до дадена църква в Новия Завет и така нататък. Основният адресат, за който е предназначено Божието Слово, това съм самият аз. Това си самият ти. Следващата неделя, ако Бог ни подари, ще продължим с практичните съвети относно следването, т.е. относно четените и изучаването на Божието Слово. Най-важното от днес, откъде да започна, от твоето лично отношение към Божието Слово. Да осъзнаеш колко много лично ти се нуждаеш от Божието Слово. Започни от твоето лично решение за ежедневно четене и изучаване на Божието Слово. Определи си време и място, за да бъдеш насаме с Господа. Определи си план и ред, по който да четеш и да изучаваш Божието Слово. За по-новите потърси някой, с който вече си близък. Или ако си още не си намерил, намери някой в църквата, с който си така да помогнеш, да ти помага относно въпросите, които имаш. Да ти помага в разбирането на Божието Слово. И не на последно място, винаги пристъпвай към Божието Слово с молитва. Защото този, който е вдъхновявал всеки автор и този, който в даден момент е диктувал, в други моменти е водил по други начини, всеки един да запише тези книги, тези писания, той най-добре може да ти помогне да разбираш, да тълкуваш, да осмисляш и да се храниш с живото Слово на Бога. Амин. Нека да се изправим, ако обичате. Боже святи, безкрайно ти благодарим за това, че ти не си недосегаем Бог. Ти не си Бог, който се криеш. Ти не си Бог, който си поставил невъзможна задача на хората да те открият и да се приближават към тебе. Ти си Бог, който си не си разкрил. И чрез творенията, и чрез библейските пророчества и библейското писание, и чрез този, който е фокуса на цялото свещено писание, Исус Христос.
Благодарим Ти, че всичко това Ти го правиш, за да можем да Те познаваме. И че днес, Господи, всички ние имаме достъп до Твоето Слово. Имаме достъп до тази свята книга, Библията, свещеното писание на Стария и на Новия Завет. Благодарим Ти, Господи. Благодарим Ти за достъпа, който си ни дал. Но Те моля и за още нещо. Да ни дадеш по-голяма ревност и повече глад за Твоето Слово. Признаваме, че допускаме много други неща да хранят умовете ни. С много други неща, свързани с този свят, се подхранват нашите емоции, нашия вътрешен човек. Господи, но ние се нуждаем точно от това. Умовете ни да бъдат обновявани, вярата ни да бъде подсилвана, Твоя живот в нас да се разгръща в пълнота, когато се храним с Твоето Слово. Господи, благодарим Ти за този ден и за това послание, което отправяш към нас. Моля Те, Господи, работи в сърцата ни, за да може това, което споделям днес, да докосне някой от нас. В името на Исус. Амин. Ако може да момент да седнете. Тъй като времето напредна, имаше още някои неща, които иска да ви споделя, но ще ги споделя следващата седмица, затова отново тогава, следващата седмица ще помоля тези Библии да бъдат на разположение, но имам едно предизвикателство. Моля ви, никой няма да вдига ръка, никой няма да публично да изявява себе си. Ако има някой, който в този момент, в този етап от живота си, не чете и не се храни с Божието Слово всеки ден, предизвикателството ми е: започни от днес. И моля те, нека следващият месец или настоящия месец, месец декември, месецът на толкова прекрасни празници и тържества, които ще имаме, заедно с всичко друго, опитай да намираш време, да си определиш място и редовно да четеш и да се храниш с Божието Слово. Това да бъде като едно загряване и след Нова година всички заедно да сме сигурни, че всеки един от нас всеки ден чете и се храни с Божието Слово. Да няма нито един между нас, чийто вътрешен човек да гладува за Божието Слово. Моля, обръщам се към тези, които не са взели такова решение, които са много заети, или които нямат интерес, или които не го считат за важно. Защото има и такива, които казват: буквата убива, духът оживотворява. Ние сме на хора на Святия Дух. Ние сме на буквата, на закона. Не, храни се с Божието Слово. Храни се с Божието Слово. И това да бъде този месец на загрявка, на влизане в дисциплината, за да може новата година да посрещнем и да започнем с всички заедно изучаване на Божието Слово. Няма да ви приканвам всички по един същ график, по един същ план. Но въпреки това следващата неделя ще разпечатам от тези планове на църквата ни, ще ги дам на всеки, който желае. Но важното е да има глад и жажда за Божието Слово. Амин. Сега искам да помоля братя, дякони, презвители да дойдат напред, за да служим Господната вечеря. Групата за хваление, ако обичате. си врязан си
най-напред искам да се обърна към всички. Ето пред вас са ръкоположените служители на църквата. Това са братята и техните съпруги, които са между нас, които няма да ви откажат. Нали така, братя? Няма да върнат никого. Те ще бъдат на ваше разположение винаги, когато потърсите помощ, когато искате да ви пояснят даден библейски текст, имате въпроси или дори в по-задълбочено така съвместно общуване, за да могат да ви помагат във вашите стъпки в християнския живот. Така че възползвайте се. Възползвайте се. И други вярващи имаме сред църквата, сред вярващи. Аз нямам как да ги извикам всичките, за да ги видите. Но възползвайте се от това да потърсите помощ, когато четете и изучавате Божието Слово. А сега ще прочета текста, който апостол Павел е записал, свързан с Господната вечеря. В унисон с това, че изучаваме Божието Слово, веднага ще посоча, че апостол Павел пише това в първо послание към Коринтияните във връзка с един конкретен проблем в църквата. Това е дискриминацията, която съществувала в църквата от страна на по-богатите, по-заможните спрямо по-бедните. И тази дискриминация била много учебийна, когато се е провеждала Господна вечеря, когато се възпоминавали Христовите страдания, а в същото време те са устроивали обща трапеза, при която богатите са имали така хубаво, богато меню, така добре плейтнати чинии с гурме, докато бедничките, кой каквото си носи там, комачето хляб и апостол Павел ги изобличава. И в това изобличение той пише следното. Защото аз от Господа приех това, което ви предадох. Че Господ Исус през нощта, когато беше предаден, взе хляб и като благодари, разчупи и каза: това е моето тяло, което е разчупено за вас. Това правете за мое възпоминание. Така взе и чашата след вечерята и каза: тази чаша е новия завет в моята кръв. Това правете всеки път, когато пиете за мое възпоминание. Защото всеки път, когато едете този хляб и пиете тази чаша, възвестявате смъртта на Господа, докато дойде Той. До тук това е изявяването на истината, свързана с основяването Господната вечеря. Апостол Павел описва този момент, на който той не е присъствал, но го е приел от Господа по откровение. Обяснява, че това е възпоминаване на Христовите страдания. И веднага след това се обръща към коринтияните, които трябва да бъдат изобличени. Затова, който иде хляба или пие Господната чаша недостойно, ще бъде виновен за грях против тялото и кръвта на Господа. Но да изпитва човек себе си и така да яде от хляба и да пие от чашата. Защото който яде и пие, без да разпознава Господното тяло, единното Господне тяло, което е църквата, той яде и пие осъждане на себе си. Сега няма да се спираме на тези изобличителни думи на апостол Павел. Това, което искам да обърна вниманието ви, е, че Господната вечеря, когато заставаме пред тези святи символи, когато с малко ще бъдат благословени хляба и виното, редното е да ни да стоим с благоговение, с страхопочитание. И наистина, ако имаме неизправни взаимоотношения с Бога и с хората, това е времето отново да кажем: Господи, прости ми. Дори ако е възможно да отидем до някой, който е в сградата и да му кажем: прости ми. Ако не е в сградата, намери го при първа възможност. Това е време, когато наистина човек да застане пред себе си, да изпита себе си и с очистено, с вяра в Христовата изкупителна жертва сърце да участва в това поклонение за проливането на святата Христова кръв и пробождането и разчупенето на Неговото свято и безгрешно тяло. Искам да помоля брат Ивайло, ако обичаш, да се молиш за благословение на хляба и на виното. Господи, ние идваме пред Тебе, такива каквито сме. Господи, Ти виждаш сърцата ни. Боже, изправяме своите сърца пред Тебе. Проверяваме сърцата си пред Тебе, защото Ти си ни казал: ако не разпознаваме Твоето тяло, пием осъждение. Ние го разпознаваме, защото това е Твоето тяло, Боже. Ние благославяме този хляб и това вино. Нека то да бъде благословение, да бъде изцеление за всеки един от нас.
да бъде разрешение, да бъде мъдрост в живота ни. Да бъде Твоята кръв в нашето тяло. Твоята плът в нашето тяло. В името на Исус. Амин. В момента казвам довиждане на всички, които ни гледате онлайн, а всички, които сте тук, знаете определения ред. Моля ви, минавайте отпред да участва в Господната вечеря и да всеки да се завърши на място и да присъстваме на цялостното поклонение, което групата за хваление ни води. Нека да участваме в молитва и в хваление.